храната, казахме кафенцето не го употребяваш особено, ама какво значи растително? В смисъл всички какво ли ядеш? Растително, сега ще ти кажа, това са... Там ти си береш копривка. Да, да си, как да не си бе, зелена, не, аз съм без още, да си я съдиш. Още съм фен на зелената, само че под друга форма. Да, еми да, така, после се е там от супер е, този регион. Natural. Ами храната, значи те пет групи храни мога да ги разделя. Това са плодове, зеленчуци, зърнени, бобови, ядки и семена. И когато са добре комбинирани, това може да ти даде всичко. Плюс две добавки. B12 и витамин D, нали, ако си на 100% растително хранене. Аз почнах така да се интересувам от здравословно хранене, може би, не знам, 2010-та беше. Там някъде, но преди това изобщо, семи беше тая какво ям. Идеята беше, нали, да не ям месо, да няма убит някой заради моето ядене. Защото, нали, окей, ти когато си в ситуация на оцеляване, даже ти ще убиеш. Ти ще убиеш, да, смисъл това е, обаче аз не съм в ситуация на оцеляване, аз съм заобиколен навсякъде от храна, мога да ям нещо друго. Добре, ма това не ти дава, смисъл това ти дава право да ядеш яйца и сирене, примерно кашкавал, мляко, да, масло. Ами, опитвах се да бягам по тъча, защото пак може да са, то е експлоатация на чужд, на друго същество, бе. Вярвал съм специално за промишленото животновътство, като говорим, те са навряни в... Не знам дали си гледал кадри, какво, що... Да, гледал съм промишлените много... ферми са брутални, човек, в клетки. Да, гледал съм и неща, които ти си пускал и други хора, но... даже аз го вярвах и по едно време и аз бях спрял поради тая причина, да не се избиват, нали? Имам приятели, които не са вегетарианци, защото едат яйца сирене. Да, да, да. Заради самото убийство не ядат месо. Е, вегетарианци са. Ядат те, яйца, сирене, те, деленията са... Добре, хубаво. Вегетарианците, нали, те си ядат... Добре, не ядат месо. Млечни, яйчни, да, да. Като не деш месо, си вегетарианец. Обаче в един момент ми щупна една друга мисъл. Да. Нали? Те тия животни ги експлоатират, за да ги убият, да ги изядем, примерно. Да. Но има и друго тълкование, като говорихме за гледни точки. Че т.е. тия животни няма да имат право на живот, ако не има това целта. Тоест те малко или много живеят те там. Те са изкуствено създадени. Така е, но са създадени. Създадени са, ми сега ще ти кажа. Значи имат шанс да поживеят. Имат шанс да поживеят. Има приюти, даже в България имаме едни приятели, те имат приют за, по принцип, за селскостопански животни, които са били експлоатирани или контузени и ги вземат и ги гледат докато се умрат животните. Без да ги... И как ги вземат тия, чиято собственост са, не си ли ги... Еми явно там... Те ги плащат сигурно. Не, бе, те са контузени животни, примерно не стават за нещо или там... Еми, примерно магари контузено ще го едат. Е, да, добре, някой ще го изяде. Хаго, това на надей е скъпо даже. Еми не знам откъде им идват животни, но имат животинки и си ги гледат и са направили много хубав проект. Те сега даже... Сигурно са кучета и котки за това. Не, имат си селскостопански животни, имат си агънца, козички и такива неща, но си ги гледат и са направили ферма, където те и децата, примерно, ходят уикенда с родители там да си играят с животните. И кой плаща за това? Ами това е, че те са доста се надарения и малко закъсали са. Събират на фандрейзинг и пробват тук там, евентуално ако има финансиране от някъде. Направили са го, нали, като проект, че приятели на четири крака са казват, даже сега са местят до Търново в Хотница, мисля, че ще е новото място на фермата. Ако искате да помогнете, може приятели на четири крака да ги чекнете. Много са готини, смисъл. Фейса. Добре, да ми е. За животните така, смисъл, ще се спре да се отглежда това. Смисъл, ако искаш наистина, то ще изчезне пак като вид. Защото това е изкуствено създаден вид. То дивата природа не може да го оцелее. Еме, то се отнася и за кучето това. Еми, да. Но отношението, бе, човек. Отношението. Окей, сега ще ти кажа примерно за вегетарианците и те, където са примерно в Индия, моите... Имам приятели, които, нали, са кришнари. Те казват, ние гледаме крави, пиеме им млякото, но когато, примерно, животното остаре, ние се грижиме за него, докато си умре от естествена смърт. И това е някаква симбиоза, примерно. Не, няма да е в реката, то като умре, ти може да му ползваш кожата, примерно, за нещо, но вече като умрял от естествена... Виждал съм, че плъховете пият мляко от тях тъчения, нали? Има... Може да клипчета. Знам, да, но, да. Но това е, че важното е отношението, най-вече. Добре, коя храната, която ти препоръчваш на хората, дори да не са или да са вегетарианци, която задължително трябва да присъства в менюто им? Копривката си я казахме, нали така? Сега ще кажа на бързо лекция за здравословно хранение. Формички, копривка? Така, както казах, плодове и зеленчуци на тумбак, смисъл много. Каквито и да са? Няма значение.
за зеленчуците по принцип копривката, както каза, зеленолистните растения са номер едно, хора. В смисъл, това е бомба, сок от слънце, хлорофилче, зелено, много микронутриенти има. И ако си правите зелени шейкове, не са от най-вкусните, но са от най-здравословните. Аз си правя примерно като медицина, може да си набера листа от глухарчета. Аз съм по диво растящите, че не ми се дават много пари, и то за конвенционално отгледани боклуци. Да. Но бера си разни диво растящи и си правя шейкове. Може и да са сладки с банани, може и да са солени, като си сложиш ядки. Не. Що? Ми... сега... Ти харесва или там... Виж сега, има схема, нали, с пчелите, но по принцип не това. Намерих формите и вече... споделям го, споделям го това за пчелите, защото ти им крадеш тяхната храна. Да, да, да. Е, ти ги захранваш да ги има, нали пак? Да, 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 така, така. Те ще съществуват и без да ги захранваш. Еми, некъде, ама не. Виж... да. Не, бе, има си самия дими... живот, еми има, ама виж, че ги е смазва, направо. Е, значи това индустрията... Така рязко, няма да, как да се върне. Тези торове, морове, пестициди, да, хербициди. Значи представи си, че всички домашни отглеждани пчели ги няма. Това означава, че ние тотално ще изчезнем супер бързо. Еми, просто няма, няма кой да ги опрашва, че... трябва на ръка. Но как ще стане? Как? Никак! С аерографа ще обикарам и ще пъцкам по розите. Да, милион растения на ден. Та така, плодове и зеленчуци на макс с акцент на зеленолистните. Другото, което е като основа на яденето, са зърнените храни, то пълнозърнестите. Ориз, пшеница, просо, киноа, елда, амарант, whatever. Може и хлябове. Аз примерно съм хлебар, маняк, бейкър. Квасен хляб си правя с пълнозърнесто брашно. Супер е. Другото, което е бобовите. Те са като гарнитура, нали, не трябва да са по-много, но пък трябва да са редовно, защото са супер. И за да не ви се подува стомаха и да има фарти парти, може да си ги блендирате, да ги направите на пастет, примерно където арабите имат хумусче с нахут. Супер як пастет. Другото, което е ядки семена, авокадо, това са ти мазните храни, не се използва, значи аз работя в един лечебен център и там не използваме екстрахирани мазнини, т.е. олио, зехтин, всякакви такива, кокосо има, няма. В смисъл 100% растителна храна. Цяла растителна храна. Нали, тя може да е смляна в последствие, но да е от цяло пълнозърнесто или там каквото и да е. И ако тази храна, нали, то не е да се спира всичко сега, всеки си има различни убеждения, виждания, но ако се включи такава храна, едно на 80%, човек ти си топ, разбираш ли? Даже и да едеш и джънк, да имаш дни, когато едеш супер, и боклуци, не само животинска храна, но боклуци да едеш, пак ще си окей, защото то тялото има механизми, чрез които се изчистват токсини, всякакви мизерии, и затова не е лошо един ден седмично да я разтоварваш, примерно само на плодчета или на сурова храна. Но това се вече по-така за healthy nuts маняци. Даже може и на бутичка само. Може, да, да, в смисъл. Аз точно тогава ми дойде идеята за това хранене, защото аз имах едно кожно заболяване няколко години. То тръгна един лишей. Първо на врата, едно петно, всяко лято то от жегата и от потта се разраства гъба. Мизерия някаква. И няма човек. Като отидох в Стокхолм, бачках в една пекарна веганска и там викам, окей, тук сега имам възможност, има най-различни храни, защото в България тогава беше по-трудно, поне за мен, нямах знание какво трябва да ям. И минах на веганско хранене и това с водичката, където го казах, защото тогава с ини и пак йога монаси с те такива хора работих, те си правиха винаги там на пълнолуние, на новолуние, едни дни, където си правят само на вода и аз викам, окей, аз да го пробвам. Човек 4 месеца изчезна тая щетня. Поведнъж на месец правиш само два пъти, в смисъл един път там покрай пълнолуние, един път покрай новолуние, само на вода. Това нещо изчезна, копелето изчезна, но спрях и млечните продукти тогава. Еми, ти не си го хранил? Да, не съм го хранил и му дадох възможност, нали, на тялото да се изчисти. И тогава почнах да се интересувам, видях ефекта, бе, викам, аз стига, гледай, ти можеш да се излекуваш само от хранене. И тогава ми дойде като вманиечаване, пробване на различни видове хранения. Винаги съм искал, нали, да бъда на 100% растителна, но докато не... Добре, да, ама те 100% растителна, ама не е ли важно ти да ползваш местните ресурси? Тоест казваш там чия, киноа, миноа, ние ги нямаме тия култури тук. Да, да, да. Ми не са ти нужни, тук имаш орехи, бе. Това питам, тук имаш орехи, имаш лещници, не е нужно. Пазара ги зареди, принцип... давай веднага лансирания. Това е маркетинга, бизнесът, да. Да, по принцип аз винаги съм за локалното производство. Сега наистина... Ако... Не, не само, в смисъл, някои хора казват, примерно, че ти като пиеш вода, трябва да пиеш 30 на 30 на 30 изворна минерална и местна, без значение колко не е приятна местната. Някакси, нали, организма ти е настроен за тия култури, тук е това. Възможно това питам, е, колко е, шашма или... Не знам, значи вода трябва да се пие, без значение откъде, чистичка да е, ако може да се филтрирате или да се намерите. Има да си камнички вече, да, така, да. С въглен. Защото това е, да. И
Какво друго ще да кажем? Това е цели растителни храни, колкото се може повече. Ще се чувствате по-добре, бе, ще греете. Добре, така е. Айде ще греем следващата част. Отново.